Сандра и Деси. Те са млади. Те са любопитни. Те са гладни. Здравейте! Тук сме и прекарваме приятно. Ядем вкусно. Нищо по-различно няма да чуете от нас. Такива са плановете ни. Ходим за риба, събираме миди, правим скоростни преходи в открито море. Спим в легла за принцеси. Избираме всеки ден нови плажове. А когато слънцето е прекалено силно, обличаме водолазния костюм и отиваме на урок по гмуркане. Изобщо наслаждаваме се на крайбрежието на Созопол. Но най-важно за нас, гладните момичета, е добрата кулинария. Днес имаме специална аудиенция при шеф Христо Пенчев. Той ни очаква за брънч. Вижте какви ще бъдат рецептите. Миди в собствен сос, свежа салата с водорасли, фламбирани скариди с анасонов аромат. До кулинарното събитие на деня има още цели няколко часа. Затова сутринта ще посветим на външния си вид в спа комплекса на любимия ни хотел. Но първо, една вкусна пица вместо късна закуска. На здраве, момичета! Здраве! На здраве! Добре дошли в пицария Каза Мия, нашето място, където приготвяме класически италиански пици на пеш, на жив огън и дърва. Вариациите на пицата, която ще ядем, са много. За нейна родина претендират места без пряка връзка с Италия. Собственикът на канадски ресторант в провинцията Онтарио, който носи гръцката фамилия Панополос, създава пица с хавайско име някъде през 60-те. Естествено, този специалитет не е познат на хавайците в Полинезия. Идеята за плажове и Хавай идва заради парчетата на нас, които украсяват основата от доматено пюре, сирена и шунка. Не забравяйте! Дали пицата е полезна за диетата Италията, зависи само от две неща. Дали е приготвена умело и с качествени продукти и подправки, и второ, как ще изгорите получената енергия въглехидрати. Според едно изследване на италиански учени от Милано, една пица в менюто ви всяка седмица определено ще е полезна за здравето и има антиканцерогенно действие. Ето, че стигнахме до здравословните теми и до любимите ни процедури в спа-центъра днес. Запазили сме си час за винотерапия, а после процедури с благородни камъни. Терапията се казва червено вино. Състои се от 3 части. Първо правим пилинг, после маска и накрая лек масаж с олио от червено вино. Терапията силно увлажнява, затяга и подхранва в дълбочина кожата. 2 пъти в месечно е достатъчно. Самата процедура отнема 1 час, в който 10 минутки се прави пилинг, после се измиваме, нанасяме маска, с която седим между 20 и 25 минутки и накрая 20-минутен масаж. Терапията с екстракти от вино ме кара да се пренасям сякаш древността, в покоите на Клеопатра и Нефертити. Всъщност, лечебните и разкрасяващи свойства на винените екстракти са развити напоследък до съвършенство от френските винотерапевти. Тяхна е и серията от продукти, на които се наслаждавам днес. Това вече е маската. С нея ще седиш между 20-25 минутки. Ще измиеме и накрая ще направим масажа. Винаги съм знаела, че почистващите и тонизиращи маски от гроздови продукти доставят на кожата антиоксиданти и я правят мека и изящна. Поставихме найлона, за да стане топло и маската да проникне по-добре и по-надълбоко, да подхрани в дълбочина кожата.
Време е да посетим един ресторант, който предлага невероятна гледка и уменията на изискан готвач. Аз съм ви приготвил няколко изненади. Ще приготвим черноморски миди, които са брани днес от морето, което е най-ценното в цялата рецепта, която искам да ви предложа днеска. Другите две ястия, които ще направим, това ще бъде една свежа салата с морски водорасли и миди и едни скариди, фламбирани с анасонова напитка. Също ще използваме част от продуктите, които сме вложили в първата рецепта. Общо взето логиката е, че с един продукт, който си е наш от нашото море, ще успеем да приготвим 3 отделни ястия, които да се съчетаят. Включваме котлоните, слагаме подходяща тенджера, слагаме студено пресован зехтин да се нагрее, нарязваме лука на едри парчета. Това е рецептата, която ще бъде основата на всичко останало. Това са миди в собствен сос, които ние си ги приготвяме специално за нашия ресторант. Слагаме белен домат, пак на едри парчета, на равномерни купчета. Лука и доматите ги слагаме в зехтин и започваме да ги задушаваме. Колко време ще им е нужно? Много малко. Тук основната идея е в зехтина да се отворят ароматите на тези продукти, които след това да вкусят мидения бульон. Най-интересното в цялата ситуация е, че когато мидите се отворят, морската вода, която е запазена вътре в тях, изтече вътре при другите продукти, при изготвянето се получава мидения бульон. И този автентичен вкус. Задушаваме ги леко, след което слагаме много малко лют пипер, който да придаде много малка нотка на пикантност. Съвсем малко се слага. Добавяме мидите, разбъркваме ги, наливаме бялото вино. Разбъркваме го. Тук в момента идеята е мидите да ги използваме като топло предястие. Слагаме малко морска сол, разбъркваме ги отново и ги слагаме под капак за около 20, най-много 25 минути да се отворят напълно и да стигнат до готовност. А може да се е случило някоя да не се е отворила, нали? Не, почти е невъзможно. Когато заври бульона, мидите завират и се отварят сами. Няма как да не бъде изядена. И няма как да не бъде изядена. Има ли някаква предварителна подготовка на мидите преди да се сложат да се варят? Единствено трябва да се почистят, ако има водорасли по тях или някакви други... Да, измиват се на течаща вода, изплакват се хубаво и са готови да се използват. Вече нашите миди са готови. Това, което мога да ви кажа за тази рецепта е, че най-хубавото, основният акцент е, че използваме основен продукт, който е тук от нашето море и можем в пълна сила да се насладиме на морската храна. Особено като е толкова пресен. Да. Защото те буквално допреди няколко часа са били във водата. Мус де руж, богат на бял кварц, зелен чай, мирише уникално. През колко време може да се прави? Тази процедура във вашия тип характерна за вас, мисля, че един път седмицата е напълно достатъчно. За блясък, за плътност, подобряване на еластичността. При Джималаджи
Основни активни съставки: скъпоценни 16 скъпоценни и полускъпоценни камъни, които имат много благоприятно въздействие върху кожата. В случая червения яспис спомага много за синтеза на еластин и колаген и придава блясък благодарение на желязото и витамините В, С и Е. Масажа на лице правим с розов кварц и нефрит. Смята се, че розовия кварц до някаква степен балансира енергията, успокоява. Микроемулсията червен яспис съдържа, разбира се, червен яспис, както споменахме, богат на витамини В, С, Е, желязо, масло от манука, което защитава, и пъпеш за хидратация. Правим масаж на лицето, след което следва масаж с скъпоценни камъни. Също много приятна като текстура. Това е много нежно. Хидратира, защитава, придава плътност и най-вече блясък. Ние сме подбрали терапии, подходящи за летен тип спа център, да? Да. И аз така ги усещам. Ако веднага след процедура пак се отиде в морето? Никакъв проблем. Може да правите всичко след процедура. Кремчетата също са много приятни като текстури. В случай ще завършим с рубин. Основното тук спецификата е масажа с скъпоценни камъни, зелен нефрит. Смята се, че има благоприятно въздействие върху кожата. Дори измиване с вода от розов кварц се смята, че подобрява състоянието на кожата. Gemology, джем от английски скъпоценен камък, логос, знание. Използваме свойствата на 16 скъпоценни и полускъпоценни камъни, които имат много благоприятно въздействие върху кожата. Розов кварц. Розовия кварц обикновено премахва нервното напрежение, спомага за релакс и при младите дами се смята, че е подходящ за привличане на партньор. Зеления нефрит, Energy Storage, както на английски, спомага най-вече за възобновяване на жизнените сили в организма. Следва маската с лешник и кестен. Лешник е изключително богат на витамини. Спомага за еластичността и укрепва, а кестена просветлява, защитава и се е смятало, че в по-древни времена е използван като храна. Следващото нещо, което ще ви предложа, е една свежа салата, в която ще сложим и морски водорасли. Така ще съчетаем, че с наш продукт ще направим още няколко рецепти. Използваме два вида свежи салати, зелена и червена. Взимаме сушените морски водорасли, накисваме ги с вода за около 4-5 минути. Идеята е да абсорбират водата и те добиват един страхотен вид и цвят. След малко ще ги изцедиме. Това е селекция, това са японски водорасли, които са специално, те са ядливи водорасли. Следващия момент взимаме нашите свежи салатки, зелена и червена, накъсваме ги на едри парченца. Водораслите им трябва съвсем малко още. Ето виждате вече как почват да поемат водата и да придобиват страхотния си вид. Докато изчакаме да станат водораслите до край, ще приготвим един цитрусов дресинг, с който ще залеем салатата. Той също се прави много лесно. Всеки може да си го направи вкъщи, за който използваме портокал, лайм, изтискваме сока. Добавяме сусамовото олио, мед и соев сос. Тъмен соев сос е за предпочитане, защото търсиме дресинга да бъде активен.
Разбъркваме го хубаво. Вече нашите водорасли са абсолютно готови и можем да ги изцедиме. И можем да продължим да аранжираме чинийката и да направим салатата да я довършиме. Слагаме в средата салатката, като въобще няма притискаме с ръце, тя трябва да остане крехка и свежа. Слагаме водораслите, които са вече абсолютно готови. Виждате, тук вътре има много цветове, които допълват салатките. Ще подберем няколко хубави мидии с плътна хубава ядка. След което ядките, които сами си извадихме, ги слагаме отстрани. Един от най-важните моменти е заливането с нашия цитрусов дресинг, който отлично се съчетава с водораслите и с зелените салати. Слагаме обилно. Тук вътре няма почти нищо, с което може да прекалиме. И накрая завършваме нещата, като отгоре слагаме печен сусам. Може ли да бъдат сурови? Сусама... Може да бъде суров, но сусама, когато е печен, е с много по-изразен вкус и много повече се допълва цялата рецепта. Много важен момент в приготвянето на следващата ни рецепта, на следващото ястие. Бульона, който остана от мидите, ще го прецедим. С финна цедка прецеждаме бульона, който вече е доста концентриран и е съчетал в себе си вкуса на пресния морски продукт и цитрусите, и зехтина и всички други продукти, които сложихме. Слагаме зехтина. Много малко сол. Скаридите са предварително подсушени в кухненска хартия, за да не ни пръска. Същевременно започваме да приготвяме и нашия ориз. Идва най-важният момент. Започваме да доливаме по-малко от мидения бульон, докато ориза го абсорбира и поеме целият морски вкус, който има в него. Същевременно нашите скариди вече се приготвят. Почва да стават златисти от двете страни. Бавно на умерен огън ориза трябва да поеме бульона, за да се вкуси страхотно. Добавяме и другите продукти, които сме подготвили за соса. Каперсите и чесъна. И смесваме. Добавяме още бульон, докато го поеме целия. Скариите са почти готови. Не трябва много да се препържат, за да останат сочни скариите. Тук сме си подготвили алкохол с анасонов вкус. И вече идва най-важният момент, в който добавяме продуктите. Наливаме алкохола с идеята да се запали, ястието да се фламбира. Изгарянето на алкохола
добавя един страхотен аромат във всяко едно ястие. То не е само илюзия или само трик. И тук добавяме малко от бульона от миди. Те вече са почти готови. Нашия ориз и той е почти готов. И след малко ще сме готови да ги декорираме. На финала, на довършването на ястие, слагаме прясно нарязан копър. Много важен момент в довършването на ястието. Накрая добавяме на ориза, когато е поел целият бульон. Добавяме ситно нарязан див лук. Добавяме една лъжица масло. По принцип, чинията трябва да отговаря на ястието, нали? Да има цялостна концепция. Аз съм избрал квадратна чиния, която е малко по-голяма, за да можем свободно да си разположим нещата в нея и да може да изпъкнат продуктите, които сме сложили. Слагаме малко див лук, малко салвия да довърши декорацията. Готови сме с нашето ястие. Свежите миди неудържимо привличат с аромата си. А на сонът ще усетим по деликатната черупка на скаридите. Сядаме на масата заедно с Нина, която ще запише рецептите, за да ги прочетете подробно в интернет сайта Кулинария.bg. Една малка хитринка, която можете да използвате, да ви покажа един начин как може да се ядат мидите. Примерно взимаме мидата с черупката и взимаме една черупка, която не е раздвоена и я използваме за щипка. Откъсваме си мидата и по този начин я хапваме. Хареса ли ви? Да.